крайна сметка, всеки взима домашен любимец, защото ми на министъра последното нещо, което беше казано така. Ще си гледате тези животни, дори да си ги запазите, ще си ги гледате като домашни любимци. До кога ще е този турмоз? До кога ще на турмозят? Кажи ми до кога? Що в България си тебе няма да се предаваш? Не, аз не се предавам. Няма да се предаваш. Слушай, няма да е това лова. Адвокат, не мога да намериш съвестен адвокат. Добре, ще намерим. Казвам, дай да ги избият. Как ще дадем ето проби отрицателни? Какво да им дам?